Окей, здравейте всички. Аз искам да ви покажа нещо в Minecraft, което преди време нищо открих. Това е много функционална машина, която накрая прави нещо с толкова. Значи започва от това. Все обикновен клок, който има няколко продължения. И тук се разцепва вече на около някъде към 8 дяла. Тук си има разни машини. Обаче може да се добавя. Още най-главното, което искам да ви покажа, е тази със забавянето на сигнала. Трябва ви ето такъв клок. Тук преминава. Тук ви трябва един да забравя как се казва точно това е контролче. Тук пак продавате сигнал от същия клок със същите тикове. Така сигнал продължава до тук. Където с един малко по-бърз клок се продават към тези два пистона. И тук с един клок, с един репитър, вече правим нещо като стълбички. И това е направено, за да може да стане малко по-лъка. Стане като стълбички. Тук има малък бък, който не можа да чипсна. Ето, тук е. Добре сме. Така. Надявам се да ви е харесало, коментирайте, ако искате още такива неща да правя, пишете в коментарите и чао!